Здравейте на всички, аз съм ProGamer и днес ще играем Minecraft Survival. Оцеляването ми, втори епизод. Да, не можа да заснема предишния клип, защото аз не знам, нещо се бъгна. Тук поработих малко върху къщата си, направих навеса отзад, отпред, всякъде такова. Направих и тази глупост, която не знам точно какво е. Да, даже не се впадат. Това надолу, това нагоре. Тук. О, качих се. Много добър. Тук мисля сега да го направя така. Сложи се сопче. Сложи се. Гле! Тук и тук. Сега дали ще мога да се качи? Ако не мога, ще сложи тук. Значи хоп. Не мога. Не мога да се кача. Не, бе. Абе. Пешо. Така, един слапа, който там сложа. И откажем пената. О! Измисля го е. Най-добре. Така. Че се... Не мога да се кача. Успях, бе. Значи тук ще сложа едно, тук ще сложа едно, тук ще сложа едно. Значи тук ще бъде масичка. Така, отгоре сложа слаб. Да, защо не се слага слаба, между другото? Гледайте го е. Грозен слаб. Слушай. Супер. Само, че тук трябва да направя навес. И тук трети пореден навес. Не, това те изглежда много грозно. Чупи се. Вземи го е. Паднал долу във водата. Ужас. Трябва ми още слабчета. Не мога ли? Трябва на орпенч. Ужас. Тък му е тук сега на... Защо паднах? Сега до утре пак се качвам, нали? С гръб съм много зле. Както знаете, на Майнкрафт снимам... Сечих се за вратата си. На Майнкрафт снимам епизод По-слаб съм от знака на паркур, да. Да не се чуете нещо. И разгиривай, качих се най-добре. Тук сложа орпенч. Ще направя... Колко са 6? Супер. Ще ме стигнат сега се кача на орпенче. Там отгоре. Супер. И тука. Тук. То само, че има още едно. Тук. Проблем. Сечих се. Дали ще мога да сложа обърнато това? Май не може. Не знам, не съм сигурен. Може. Добре. Сложи сетите. О, най-якото нещо, което съм правил сега. За да пакт. И най-тъпото нещо, защото не трябва така да е маста. Вземи са така. Значи, аз мога да направя 2 купчета. Проблема е, че това е 3. Някъде кабелстон. Няма кабелстон, ужас. Освен да направим на 2. Пък и тук ще сложим едно така. За окраска. Просто сега са ги
импровизирам. Класика. Сега тук така. Масина. Оп. Тук е това. Хоп, масата, всичко. Окей, само че ще трябва да упражнявам още качването. Тук имаше още едно, просто се бъгна взети. Другия навес. Сега това, да. Ще да питам кое е това, пък аз сега го сложих. Така, и от тук направо, ако можеш там да джемпят, ще да е много яко. Между другото. Защо трябва след това да го правя? Махница. Сечих се едно друго нещо. Това е тук на сега, ако се махне. В да пакт участвам аз, Стефан Колев и Дявол 457. Просто те ще направя хоп. И тук сега ако сложа соп, ще може да скача. Тук. Супер. Хоп. И от тук. Така сега. Хоп. Да. Така, това е добре. Пред да покажа какво съм направил. Нищо не съм направил. Това беше лош момент. Така. Две дърт. Къде се ги оста? Аз имам писано дърво, съчуря и кабелство нямам. Аз съм много зле. Така, оставя това. Сега искам. Това е така. Да го щупя с това. Тук. Да го сложа две. Тук и това се щупя. Това е тук ще щупя. Две. Глична са. Гледайте, глична са, хора. Глична са от всякъде. Няма се гличваш. Така изглежда отпред. Изглежда много зле. И после ще правя честрум. Не знам къде. И да, това мисля да е за този клип. Аз бях прогеймър. Абонирайте се за мен. Ако още не сте, харесайте видеоклипа. И гледайте страницата на The Pact, която сме направили във Facebook. И до момент. До лайвстрима.